Приятели, отново съм аз. Да. Тук вече е трета част, като тук имаме едни неща. Нещата назад. Така, хора, само да ви кажа, тук кръстника ми беше взел от панера, ето такава ябълка. Като аз изхапвам. Нищо не е станало, като аз отхапах малко да я пробвам и мисля, че беше окей. И сега пробваме наново. Ето от тук си отхапах и от тук. Хайде да пробваме ябълката, ще направим нищо, но нищо. Много се отзапах. Ето. Аз после ще се избърза. Много хубаво. Киселко е определено. Много се... Вече е част от живота. Много е хубава. 10 от 10. Се отцапах. И сега ще го правя. А сега ще се върна, когато си избърза стата. Хора, изчистих се. Пак ям. Хора, да кажа, много хубава. 10 от 10. Опа. 10 от 10. Ау! Малко е твърдичко. Благодаря, че гледахте. Чао!